Здравейте, приятели! Аз съм Милена, добре дошли в моят канал. Здравейте от мен! Да, здравейте от сестра ми. Съжалявам, че нямаше видео в канала ми, но бях болна, може би разбирате от гласа ми, все още не съм се загубила напълно. Но днешното видео съм решила да ви разкажа за едно място, в което... Госпожо, аз май и тази седмица няма да бъда. Ох, Гилоше, престанеш ли с един някъде? Това на Павла, чакай! Моля те, не ме интересува на кой, искам да говоря. Даяна. Добре, ако чувате различни фразички, така да го кажа, това е от групата, която сме се направили гласа и затова те пишат в момента в групата. Пауа, аз имам интернет и затова говори и така. Няма да коментирам повече. Но ако чувате такива неща, съжалявам, Пауа, поздрави на теб и поздрави на всички, които ни гледат. Бъдете живи, здрави, винаги усмихнати, винаги щастливи. Нова година вече ви е честитих, но все пак ви е честитям отново. Бъдете живи, здрави. И вярвайте в чудеса. Това е важното. А сега вече, като стана въпрос за чудеса, ще кажа за едно чудо, което може да се случи на всеки един, ако разбира се, реши да пробва да му се случи. И ако вярвам... Не, дразни на компютъра. Това е телефона. Компютъра, чакайте, нали? Днешното видео ще ви разкажа за свещеното място, за което може би сте разбрали вече от телевизията, от предаването ни, че и от заглавието, и от клипа. Да, и от заглавието на клипа, и от описанието, което ще сложа под видеото. Да, свещеното място се нарича Света Петка, което е парахлище в момента и което много хора... И ако чувате... Ако чувате пак моливи, понеже тук има една художничка, която това е брат ми, пусто е друго. Сега може да чуете Грейк малко как ръмжи, но се надявам да не го чуете. Та, знам, че много хора... Моливи. Ако чувате... Говорих, да, за моливи. Ако... Кажи, какво рисува? Ако чувате моливи, сестра ми рисува и се опитва да рисува Васил Левски и повече не искам да коментирам, защото не, трябва кажи, да... Кажи, какво направих? Гиго, бързо, моля те. Айде, давай бе. Добре. Да, знам, че много хора по света, пък и не само тук, по целия свят, разбира се, имат различни проблеми. Страдат от различни видове болести и за някои от болестите е много трудно да се намери лечение или за някои пък трябват средства, в които пък хората не могат да си позволят да си осигурят, за да се излекуват. И малко сложна ситуацията. Много хора има такива ситуации. Надявам се това да е все по-рядко. Та, това място може да реши проблемите ви или да ви излекува от различни видове болести. Не така да се направиш някаква реклама. Ема не, това не е реклама. Това място може да ви реши проблемите. Тоест не е проблеми в живота, но болести може да излекува това място. И е доста красиво там. Сега ще ви разкажа малко повече, но ще е малко по-накратко, така че ако пропусна нещо, ще ви помоля да ми пишете на лично съобщение в социалните мрежи или по-долу в коментарите, или във Facebook страницата, в която все още няма публикации, не знам защо, или в Twitter-а, Pinterest-а, Instagram-а и така. Има много социални мрежи, които са отдолу в описанието. Това място, за което в момента ще си говорим с вас в това видео, се намира в град Трън, на 50 км от град Перник. Като до там може да се стигне с кола и ви препоръчвам да имате GPS, т.е. навигация, с която да ви е по-лесно да стигате до там. Пълната информация... Докъде може, как може да стигнете до там, легендата на мястото. Има сайт, в който е написана, който разбира се ще бъде по-долу в описанието. Ако го намери. Сайта ще го намеря. Но, както казах, това го разбрах от ничия земя. Линк, разбира се, ако мога да открия самото видео към предаването, ще сложа по-долу в информацията в описанието. Да. До там може да стигнете с кола, както казах, както споменах всъщност. Това видео го правя за втори път, затова старая да е малко по-кратко.
Тя кажи колко време стана. 30 минути, сега ще старая или да е по-малко, или да е по-вече. Наполовина да бъде. Поне. Та, легендата на това място всъщност е доста, как да кажа, трогваща, пък и странна, понеже се говори за една питка, която изведнъж се била в каменила. Сега ще разкажа след малко, но на това място има лековита вода, с която си миете очите или пък пиете, но е препоръчително да си миете очите, защото има варовик в нея. Да. И мисля, че никой не пие варовик. То в чешмената вода, тя не е толкова... Но не да, е по-чиста. Вода. Е, ние не, ама има хора, които пият. Е, както и да е. А дайте сега, не изпадай в толкова големи подробности. Който иска да разбере повече, нека да ми напише. Приемам всякакви съобщения, но ще не приемам съобщения. Да ви кажа, в смисъл, приемам, де, ама не отговарям. Събота е, събота може, петък вечерта или събота вечерта. Добре, да както и да даме натам. През останалото време не. Гри, какво душиш толкова, място, бе? Това място всъщност е храмче. В момента е храмче, в което всъщност се намира иконата на Света Петка и скалите, от които извира водата. Та, легендата на това място е, че преди много, много хиляди години, може би, Света Петка била малка и била преследвана от войски. За да не пострада, да не я убият, тя решила да се скрие всъщност на това място, което преди много, много години, по това време, за което в момента обяснявам, е било пещера. Като тя си мислила всъщност, че той е с един отвор, но сега ще разкажа как е разбрала, че мястото е с два и как успяла да избяга от войските. Та, след като Света Петка се заселила да живее там, се настанила така, че войските да не могат да я намерят, решила да си, т.е. умесила си питка и решила да я опече. След като сложила питката в пещта, след известно време, докато тя се пекла, чула войските, че се приближават, може би тя решила, че прострада бяга, за да не знам точно подробности, да, за да не пострада, да не я открият. И затова всъщност така разбрала, че... Не, ако разказвам, аз ще го разкажа, може би по-добре от теб. Така разбрала, че в пещерата има още един отвор, който е... Съвсем малка дупка, човек не може да влезне в нея. Но не знам как тя влязла. Ама не бе ги го. Той било пещера, но просто тя си мисля, че била с един... Извинявайте. Ако ме чувате, че кашлям, просто е малко гаден това грип и така. Но вече утре съм на училище, слава Богу. I am very happy. Да. И аз. Та... Да. Та, този отвор, който е останал там, оттам... Престани. От това място всъщност излизал дима и така войските я открили. Дима от пеща, който... Тъй като тя е пекла питка. Да, в която се пекла питката, точно така. Ето виж колко много говори сега Гига тук. В пеща. Която била питката, знаете, че на пеща от това нещо излиза дим. И след като излязал дима отвън, през другия отвор, тя разбрала всъщност, че войските така я открили. Обаче, сега идва вече странното нещо. Странната част от легендата. Докато питката била печена, всъщност докато се е пекла, тя извадила от пещта вече, готова почти. И както била топла, без да я чака въобще и миг да изстине, тя си отчупи от нея. Значи представете си колко топла била питката. Представете си колко гореща е била. Както извадите питка от фурното. Да. Но без да чака и миг да изстине. И вие.
Пищата е... Чупи от питката и я слага в ръката си, прави така, както е в ръката й, и я оставя от, до самата питка, която вече е извадена и готова. След като прави това, и сега ми спирам. Тя на колене избягва през тази дупка. Как бяга, какво прави, само тя си знае. Но през много трудности, т.е. тя минала през много трудности, за да избяга, но избягала и се спасила от войските. Та, след като избягала, войските вече влезли в пещерата, за да я търсят, но видяли, защото нея я няма. Видяли пеща и питката и разбрали, че тя е била там. Обаче странното вече е сега идъл вече най-странното, че един от войските решил да си очупи парче от питката и питката се вкаменила. Тоест, и до ден днешен тази вкаменена питка съществува. И на мястото може да я намерите и да видите. Аз не вярвах, че съществува така или че тая питка. Абе имаше и снимки в предаването, ама не ми изглеждаше реално, но все пак аз бях там и видях тази питка и просто за мен това изглеждаше нереално, докато аз не бях там. Докато бягал обаче, останали отпечатъци от крака и ръката на Света Петка. Т.е. тя бягала като... Следно, че била на 4 крака. Оф, тя е... Абе, разбират. Тя е била на 2 крака, обаче след като си подпирала ръцете докато ходи, така останали отпечатъци от ръката и от крака на Света Петка. И до ден днешен тези отпечатъци може да ги намерите. Именно там може да оставите пари за здраве. Като отидете там, може да запалите свещ, защото то е храмче. Преди е било пещера, но с много средства, може би са минали години от тогава, след станалото, за да могат вече да съберат някакви средства и да построят това параклище. Но искам да ви кажа, че там е... Гюша, баща на 600 моли. Това да направя. Там е много красиво и просто е невероятно. Оф, как да го кажа? Просто... Крипи. Какво е крипи? Тайна. Не ми хубав. Хора, ако знаете какво е крипи, знаете какво има предвид. Та, това място е действително красиво и просто като отидете там ви изчисва цялата негативна енергия. А сега вече да обясня за водата, не правя никаква реклама, не ми е платено, затова и не искам да ми се плаща. Това е свещено място, за което много хора трябва да разберат. А не всеки би се наел да седне тук и пред камерата да говори именно заради това място, за това място, именно за тази легенда, именно за всичко, което той е преживял, както аз съм бил там. Аз отидох там съвсем случайно. Той се разбра... Не случайно, аз реших, че трябва да ида там. Обаче, знам, че дразна, ама. Разбрах от предаването Личия Земя. Предполагам, че някои от вас са го гледали. Да. Не, никой не го гледа. Да. Разбрах именно това предаване и след 2-3 дни хванахме, как има една дума, пътя. И отидохме там. Както казах, можете да стигнете с кола до там, но това е защото до самото място няма как да стигнете с кола. Всъщност, стигате с кола, но до някъде. Спирате на пътя. Да, спирате на пътя и след това продължавате нагоре по стълби, които всъщност ви отвеждат до това параклище. Ако искате повече информация, знаете какво да направите. Няма нужда да ви повтарям. Да ми напишете в социалните мрежи или по-долу в коментарите. Приемам всякакви коментари по всяко едно време. От всички, от всеки, от... Да. Не съм като някои хора да не отговарям на съобщения. Не искам да пояснявам имена. Не като тебе, ти нямаш нищо общо. Искам, между другото, да благодаря сега тук. Да не помислите, че правя реклама.
благодаря на всички влогъри, които са ми отговорили, когато съм им писала. Като почне Милена от My Box of Beauty, Маги от Маги сам, предполагам, че я следите, на Галка Пауър, на... кой беше още вече? На Гергана Димитрова. Благодаря съм на всички тях, които отговориха и се отзоваха, отговориха на моите въпроси. Аз съм благодарна на всеки един, който е отговорил на моите въпроси и на всеки един, който не е отговорил на моите въпроси. Да преминем към парагнището. Препоръчително е да ходите там, когато не е зима, защото е заледено и е малко трудно да стигнете до там. В смисъл, стигате, но е малко заледено и не е препоръчително да ходите, защото има опасност от падания и това не е добре. Освен това, искам да ви кажа, че там се ходи на Петков ден и се преспива една вечер. Тогава съм чула, че силата на Света Петка е най-силна. Тогава тя е най-силна и тогава най-може да излекува хората. Браво! След малко ще я покажеш на хората. Само да приключим тук с това. Ето, аз я показвам. Това е Васил Левски на Василката. Да, на Петков ден може да отидете там. И като някой ми послъжи, тук това ми го предлагаш. На Петков ден е препоръчително да отидете там, но по всяко едно време и да отидете там, ще има кой да ви посрещне. Разбира се, трябва да звъннете на жената, която... Предварително да си резервират като ресторант. Абе, не бе. В смисъл, не винаги си резервират, но е препоръчително да звъннете, за да кажете откъде сте, кога ще можете да пристигнете там, за да кажете на жената да бъде там. А не да отидете и там да няма никой, нито да можете да запалите свещичка за здраве, нито да можете да отидете горе на кръста, защото там има и кръст, нито да можете да си купите нещо. Извинявайте, ако кашлям. А препоръчително е също там да занесете нещо. Тоест може питка, хляб, може питка, хляб. Може нещо, което направите, може нещо, което сготвите, може всичко, но е препоръчително да занесете там. Искам да ви кажа, че там е ходи, се ходи да се молите за хубави неща, да си измиете очите с водата. Но просто самото усещане, след като си измиеш очите с водата и след като пристъпиш до това място, е неописуемо и аз просто не мога да го опиша, но е много хубаво, искам да ви кажа. Призовавам ви да отидете, не ви правя реклама, не искам това да звучи като реклама. Скъпи хейтери, любими мои, не мислете, че това е реклама. Скъпи не хейтери, разбира се и да има такива, аж разрешено е на всички да изразяват мнението си. Полето за коментарите е точно за това. Не искам повече да коментирам за парачечето. Исках да кажа само за водата, че ако кажете на жената, т.е. ако извънете през декември, там водата, всъщност след Петков ден, тогава водата тече най-силно. И ако тогава извънете и кажете да ви изпрати, тя може да изпрати вода и вие да се миете очите от разстояние. Т.е. може да не ходите там, а да водата да си при вас и вие да се имеете очите, но е препоръчително да отидете там, да се помолите за здраве, да запалите свещ и да ставите, разбира се, нещо преди комната на Света Петка или нещо там, където е питката и отпечатъците от краката и ръката, от ръката и кръка на Света Петка. Там се оставят, да кажем, дарове, пари, да кажем, там. И да, ще приключвам сега видеото. Ако искате нещо повече да разберете, ще пишете ми на лично съобщение. Не мога да дам координати, но ще се опитам да кажа някой, да намеря някой, който да... Не да намеря, а там в сайта ще има човек, от който да поискате координати, предполагам. Нямам такава информация, а и да имам, няма как да дам. Вау. Така че ще приключвам. Ей, Матя, не е ли го нарисувала? Да, хора, ще приключвам това видео.
сега. Ай. Падна камерата. И да, хора, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, пишете по-долу в коментарите или в социалните ми мрежи относно параклището. Ако нещо не съм разказал както трябва и не сте разбрали, също пишете. Аз ще ви отговоря по всяко едно време, разбира се, не нощем. Защото няма как да стана и да отговоря, пък и да коментира. Да, спирам звука на всички мои техники, няма да мога да разбера. Но при първа възможност, когато видя, ще отговоря на всички ваши въпроси по всяка една тема. А ако искате някакви видеа, примерно предизвикателства или нещо, пишете в коментарите. Аз ще се отдува, ще се опитаме да го направим с сестра ми, дори пък сама, да кажем, ако има някаква тема, която искате да обсъдим, пак можете да ми напишете в коментарите. А сега ще приключвам, защото има малко работа и трябва да я свърша. Обичам ви, ще видим в следващото видео и пак казвам, ако имате въпроси относно параклището, може да пишете в социалните ми мрежи или по-долу в коментарите. Линкове към всички сайтове, които мога да ви отведа до там, или поне които намеря, ще са по-долу в бокса с информация. А сега ще приключвам. Обичам ви, абонирайте се за мен, ако харесвате това, което правя. Дайте палеца нагоре на това видео и не мислете, че е реклама. Обичам ви, ще се видим в следващото видео. Чао!